Дами и господа, за мен е удоволствие да дам думата на господин Христос Кисас, който е изпълнителен директор на Агенцията за развитие на община Атина и представител на Асоциацията на кметовете в Националния съвет на Джесика в Гърция, както и главен съорганизатор на днешната конференция. Господин Кисас. Thank you for coming here today to exchange views on a new and promising financing tool, the Joint European Support for Sustainable Investment in City Areas, also known under the fancy name of Jessica. I would like to welcome you at this first conference about Jessica in Bulgaria that AEDA has organized with CRIB. Уважаеми господа министри, уважаеми гости от Европейската комисия и Европейската инвестиционна банка, уважаеми гости от община Атина, уважаеми госпожи и господа кметове и представители на местната власт, уважаеми представители на бизнеса и представители на медиите, бих искала да приветствам всички с добре дошли в нашия град на конференцията Джесика, инструмент на Европейския съюз за финансиране на проекти за градско развитие. Отново бих искала да благодаря на всички, че сте тук, да благодаря на Дружеството за развитие на община Атина за тази инициатива. Това беше една много специална покана, но аз не се чувствам специален човек, аз съм винаги бил и ще бъда един от вас. Уважаема госпожо кмет, уважаеми господин министър, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, кметове, приятели от Европейската инвестиционна банка, от Европейската комисия, уважаема госпожо посланник, всички, които сме тук заедно днес, искаме да говорим вече не просто за начина, по който България може, трябва и ще усвоява европейските фондове, а за висшия пилотаж. Всъщност госпожа Фандъкова и колегата Плевнелиев казаха всичко, което беше записано в речта ми, така че ще трябва в крачка да си измисля нова. Искам да ви информирам, че към момента от всички инструменти, 7-те оперативни програми и програмата за развитие на селските райони в България има разплатени средства в размер близо 2,3 милиарда лева. Джесика е един нов инструмент, който според мен има шансове да се превърне в много по-успешен, поне за България, от доста други инструменти за финансово подпомагане на развитието и по-специално за развитието на градовете. Today I will be coordinating the rest of the conference, and I would like to call to the podium Mr. Dr. Christos Kissas, who is the Managing Director of the Municipality of Athens Development Agency, and very experienced in financial engineering and projects. Mr. Dr. Kissas, please. Concessions are a most modern approach for the implementation of large-scale projects and generally concern income-generating projects. Examples are the highways, where the users pay tolls, the airports, where the airlines pay landing fees, and so on. Dear Minister, dear partners, dear colleagues, what a great day. We are witnessing another rather important milestone in progressing of operational development, the PRESS progressing of operational program. So it's my pleasure to be invited also one of the good cooperation project between Bulgaria and Greece, good neighbor. To set up a system of urban development funds that invest, this has been already mentioned several times this morning, that invest in a revolving way in projects for sustainable urban development. Specific features, legal features, and features that are towards urban development funds requires a certain change in approach, a logic of repairable investment. You move from a logic of a one-off investment for which you have. I would like to thank the organizers for the invitation and to congratulate them for their initiative to organize this conference and to seize the momentum, a momentum that we have now both in Bulgaria and in the European Union
that this conference highlights and tries to support. От правна гледна точка, правната рамка на програма Джесика, от една страна безспорно като европейска програма, е залегнала в европейски регламенти. Три са основните европейски регламенти, които регламентират тази мярка. Това е регламент 1083 от 2006 година на Съвета на Европа. Thank you. It's the duty of the last speaker to be brief, so I will be very brief, hopefully to the point, and also to lay down a challenge, which I will do to the bankers as well as to the municipalities and investors present. I see some bankers I know from my days past in Bulgaria. Engineering instruments, so if you do not use them in the current programming period, you will not gain experience, and of course you cannot bridge the future with the present. An instrument which is revolving, which is an instrument that is designed to be long-term, permanent. A little bit wiser than we were this morning, as we analyzed several of the aspects of the Jessica mechanism, and we try to summarize the state of the knowledge about Jessica from all its aspects, technical, financial, legal, and so on. I will try to gather all the speeches and to publish their content so that you can refer in the future to them if you like to overview some of its aspects. I thank you again for being here, and we invite you for a quick lunch served in the next room. Thank you.